ЦСКА ще се бори до край за титлата и през следващия сезон. В това увери капитанът Иван Торицов преди заминаването на червените за Австрия, където ще останат до 9 юли. Там армейците ще продължат лятната си подготовка и ще изиграят 4 контролни срещи срещу Ботушани, Базел, Карабах и местния Тирол. ЦСКА е такъв отбор, който се бори всяка година за всичко, така че тази година няма да е по-различно. Нека да направим една така добра подготовка. Важно е да се приберем без контузии на играчи.